Добре дошли в YouTube канала на Silk Plaster България. Нека ви покажем как бързо и лесно можете да нанасяте материала напълно сами. Ще ви е необходим пластмасов кош, който разбира се да е достатъчно голям, за да побере целия обем на материала. Налейте си чиста вода, като количеството е посочено в таблица за всяка колекция или на гърба на вашия пакет Silk Plaster, който се визуализира в момента. Един такъв пакет е достатъчен за покриване на около 4 квадрата. Ако сте си закупили брокат, важно е да го добавите в тази стъпка, преди да изсипете цялото съдържание на пакета. В сайта ни ginzabg.com можете да откриете разновидностите на брокати, които предлагаме, златисти и сребристи. Те също са една добра идея за красив акцент върху някоя от стените ви. Разбъркайте добре цялата смес, като я процеждате през пръстите си, за да избегнете евентуални образувания на бучки от лепилото. Както виждате, дори не използваме ръкавици в това видео, но това не е случайно. Едно от предимствата на течния тапет е, че е 100% екологичен и напълно безвреден за кожата на ръцете ви. Не се нуждаете от нищо повече, за разлика от други производители на подобни материали, където трябва да използвате различни съставки и да закупувате отделно лепила, слюди, влакна и така нататък, за да получите желан вид на вашите стени. Тук единствено разреждате с вода, всичко е вече смесено във вашия пакет. Желаната консистенция ще видите след малко. Ето така лесно можете да размесвате. Ето сега може да видите, че вече смесихме целия материал и няма бучки. Сместа се оставя да накисне за няколко часа и преди използване се разбърква още един път. Повърхността, върху която ще нанасяте Silk Plaster, трябва да бъде суха, чиста, в най-добрия случай без никакви странични петна. Старите тапети трябва да бъдат свалени, пироните и други метални елементи извадени от стените и покрити с лак, предпазващ ги от ръжда. Ако пък вашите стени са вече боядисани с латекс или друг вид боя, смятайте, че те вече са подготвени за нанасяне и нямате нужда от никакви допълнителни процедури. Готовата смес, както може да видите, се полага на малки порции с пластмасова маламашка, която също ще откриете в нашия уебсайт. Старайте се да нанасяте равномерно. Ако ви се стори, че материалът не е лесен за работа, се опитайте да добавите още малко вода допълнително и да го разредите. Като виждате нагледно как се случва целият процес, нека ви помогнем с избора на цвят. Както знаете, разполагаме с колекции с над 200 цвята и можем да ви консултираме относно желани нюанси в стаята. Студените цветове и нюанси за интериор, като зелено, синьо или лаво, въздействат успокояващо и допринасят за оптично разширяване на пространството. Топлите нюанси от своя страна, като жълто, оранжево, червено или пък топло кафяво, са активни цветове и спомагат за стимулиране на психическата и физическата активност. Разполагаме с неутрални, като черен, бял или сив. Ако таваните ви са ниски, ви съветваме да не правите стените си тъмни. По този начин стаята ще изглежда по-малка. Това е и крайният резултат отблизо. Времето за съхнене след нанасяне е между 24 и 48 часа, в зависимост от температурата на помещението. Препоръчваме то да бъде редовно проветрявано. Доволните ни клиенти вече надминават 9500. Благодарим ви! Радваме се, че сте част от нас!